Снимаме! 113 дубъл 3. И начало. Чакай. Добре, извинявам се. Май го свързвам с премиерата на Бар Желание. И след като прочетах разказа, реално погледнато, за мене нямаше друга алтернатива освен Джейк. Най-ми е близък, най-много ме провокира да използвам неща от моята характерност. Казвам ти, това е първият забутан бар, който ще постои за нещо. Всичко беше перфектно, режисьорът беше много концентриран. Искам да благодаря на актьорите Ана Мария Чернева и Пешо, които се справиха страхотно, партнираме си идеално, така че всичко върви перфектно. Филмът е изпълнен с мистика, провокиращи и забавни моменти, но най-вече с много неясноти, които провокират в интерес, не спира да го гледат. Няма да го усетите дори по време. Папа? Как да работи? Звука работи. 110 дубъл 1. Четох разказа и ми се стори доста интересно. И реших, че тази роля трябва да бъде моя. Снимачният процес мина перфектно, никакви затруднения, всичко мина с лекота, екипът е страхотен, всичко е страхотно. Нищо не ме е дразнило изобщо. Начало! Неговото приключение беше започнало. Може да го направим и детал. Съгласен съм. Вероятно ще ви се вижда, може би, малко. Всъщност аз кандидатствах и за двете роли. Не бях сигурен коя точно искам да направя, но Стиви ми легна като нещо, което тотално не прилича на мен, защото той е като една бомба с закъснител, която сама стовари върху себе си. И има и скефи нещо такова, без много думи просто. И стоп! Добре, много добре. Ти е много готин, с него много готино се работи и Сани също. Хората трябва да очакват напрежение, много напрежение и изненадващ край.